Здравейте хора, аз съм Ванката от The Fishing Camp и в това видео ще ви разкажа за новите ми пръчки. Може би и за новите пръчки на Данчо, защото той ще пробва един от вариантите. Е, много хубави тояшки обаче. От миналата година, края на миналата година, началото на тази, имах възможността така да се докосна обаче до едни въдички на ProLogic, а именно Element C2 серията. Много приятна въдица между другото. Първият ми досег с нея беше на когато снимах филмчето от язовир Идилево, където така метнах един-два пъти с тези въдици. Павката Турманов беше така добър да донесе тези въдици на язовира, на излета. И тогава всъщност сметнах за първи път с тях и си казах: бре, ти да видиш, тая пръчка може да е новата ми пръчка. Първо, че бланката е много готина. Нали, това е варианта с пълен дуплон. Нали, тази черната гумирана дръжка, нарича се дуплон. Гумирана от началото на макароудържача до края на дръжката. И всъщност е доста комфортна. Разбира се, аз като типичен аз си взех тези с корка. След малко ще ви покажа и корковият вариант. Разбира се, корка за мен винаги е много по-комфортен и много по-добре изглеждаш. Но тези пръчки всъщност, това тръгна да ви казвам, че са доста приятни. Първото, което е, са много добри при вадене с риби, много ми харесва акцията им и въобще това как се държат с рибите. А отделно от към кастинг са доста прилични и даже и за хора като мен и Данчо, които сме, нали, сравнително неможачи в хвърлянето, определено могат да се постигат доста приятни средни дистанции от порядъка на 120-140 метра. Сега и двамата не сме кастингисти, но определено с подобен тип пръчка може да се постигне някаква такава дистанция. Какво мислиш за пръчката? Та, че доста добре мята, като за неможач. Колко намотки са това? 30 намотки по 4 метра, 120 метра. Клип се удари, много добре. Браво. Може да тестваме с 140 или 130 след малко. За метри? Да. Просто палвата макаричка заболя лявата ръка да я навивам. Е, малко е маничка, ама сега не се оплаквай. Бамо, майга да. Сега с фидера. Как ти се струва? По-твърда, по... Много ми харесва. Аз до сега съм с 3,25 на 12 фута. Обаче, очевидно, по-твърдите повече ми харесва. Смисъл, с някакси с по-голямо спокойствие ги мятам. Без кой знае какво напрежение. Така че мисля, че въдицата е много добра. Особено за парите си. Може би най-добрата в класа си, с която. Разбира се, теста, който правихме, е само с улово, без монтаж. Но с малко по-добра техника и с, може би, по-добра линия и така нататък, нещата също ще стигнат до 140 метра без проблем. Този вариант, който тествахме, това е 13 фута на 3,5 либри. Определено си е кастинг пръчка. Отделно, ако сте от хората, които обичат да ловят на PVA турбички, тази въдица ще има повече от нужният заряд, така че да метнете турбичката на нужната дистанция. Въобще,
не е тотален кол, в смисъл не е примерно сенчери, което е, няма да се сгъне и на върха си отгоре. И ще можете да натоварите достатъчно успешно, така че нали, да не се страхувате да счупите пръчката. Както ви казах, аз обаче си падам по корковото изпълнение, затова всъщност предпочетах варианта, който е с корк. Корка е много тъничък. Честно казано, цялата въдица малко наподобява на предишните ми Nash Entity в този си външен вид. С тази разлика обаче, че тези въдици имат минима водачи, тези тънките, много тънките водачи, които честно казвам правят въдицата да изглежда още по-добра, а отделно намалят и нейното тегло. Това, което забелязваме, че за нещастие ще трябва да си сменя и макарите, защото тези фоксове в момента тежат изключително много и определено се усещат на тази лека пръчка. Пръчката е много лека. Пак казвам, варианта, който аз избрах е 12 фута 3,25 либри. И всъщност на този риболов тук на Хирево, тази въдица конкретно, която държа в ръцете си, всъщност беше използвана за да хвърлям PVA торбички на около 50-60 метра. Справяше се повече от доволно. Сега торбичките бяха с 70 грама улово напълнени, т.е. бяха около 100-100 и малко грама, което мисля, че не е лимита на тази пръчка определено, но се чувстваш достатъчно комфортно, за да ги метнеш на нужната дистанция. Най-вероятно и малко повече от 60 метра ще да изкарат, просто нали, риболовът, който правя в момента, е на тази дистанция. Пръчките определено са си доста красиви, аз лично доста ги харесвам. Това, което ми харесва също, е завършека на дръжката, който е пак с малко карбон, малко по-удебелен, което по принцип трябва да помага, ако примерно сте ги сложили на тези задните държачи, ако рибата случайно дръпне и сте забравили аванса или клипса, както принципно Данчо прави, възпрепятства пръчката от, нали, да влезне във водата. Въобще, много хубава, приятна пръчка. Аз съм много доволен от нея. Бланката е сравнително тънка и най-важното, което забравих всъщност да ви кажа, е, че има малък клипс ето тук. Аз лично много използвам тези клипсове. Когато, нали, си оставям пръчката на родпода, всъщност тук ми минава влакното да задържа линията. И какво друго да ви кажа? Мятат с този конкретен вариант 12 фута на 3,25 с подходяща линия, мисля, че също до 120 метра мога да ги докарам преспокойно. Знаете, че аз не съм от хората, които обичат да ловят на супер голяма дистанция, така че 120 метра са ми повече от достатъчни. И това е. Това е, хора. Силно препоръчвам тези пръчки, между другото. Допадат ми. Нали, няма да дам пари за нещо, което не ми харесва. Така че, ако ви харесва един от тези варианти, пробвайте го, хвърлете, ако имате възможност, вече доста хора се здобиха с тях и вижте дали това е вашата пръчка. Ами, това е от мен, сега остава отново да вкарам въдицата във водата, защото изкарах специално за да ви я покажа и да ви обясна колко яка пръчка е. Така че, връзваме наново, вкарваме отново във водата и се надяваме да изкараме още някоя хубава риба.